Равносметка. Животът ми е стар албум. Вещица разтърси спомени сърдечни. Денят ми омагьосан сън. Как към рая очертала пътя вечен. Боли, колко много ме боли. Мечтите ми слана е осланила. Глава да вдигна като феникс, слънчева прегръдка да достигна, да намигна. Лазурно утрото зове, дъга портал към новото начало. Под нея аз и бисерно небе, сърцето ми чисто като ново огледало. Равносметка днес животът ми знам. Посипах път от лунното начало. Най-любимите ще срещна там. Да бъдем вечно цяло. Написа и прочете за вас с много обич Лили Алексова. Приятна вечер!